Намираме се на долния извор на село Боснек. Датата е 29 декември 2013 година и се опитваме с таври да източиме долния извор. Миналата година с Тони успяхме да го източим и влезохме 15 метра, но стигнахме до един сифон. Обаче сега сме взели една по-дълга трева, която ще живот и здраве ще сложим в самия сифон и него ще го източиме. Защото сега е страшно маловоди и това много добре може да се получи. И това е целият сетъп. Тръбата. Тук я проследяваме. Така. Тръбата ни е толкова дълга, защото ще ни трябва за навътре. Иначе ако е по-къса, ще сме много по-продуктивни. Обаче по-добре да не я режем и да не я снаждаме, защото така ще е по-добре.